път с българска народна борба, която символизира победата над злото и традиционното... Слушайте много и голямо! Там деца играете с игри! Здраве бирекет да има! Колкото са на моите резашичките, толкова да са и жълтичките! Който ни харесва на кукерите хлопките, ще ми яде супите! За да подкрепите групата Квартал Волна Весело в община Бургас, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурба 14. Представям на вашето внимание сурвакарска група при Народно читалище Васил Левски, село Зидарци, община Перник. Групата има множество участия в международни фестивали в Полша и Дания. Групата представя сурвакарска сватба, булката и младоженецът, кумът и кумицата, свекър със свекърва, деве, зълва и чорбаджия. Влиза войводата и пита чорбаджията дали може мечкарите да изгонят злите сили. Попът извършва венчавка, след което свекървата подрежда на земята разноцветни кълбета прежда и булката сяда върху тях, за да бъдат децата й шарени. На фестивала в град Перник през 2013 година групата печели сребърна маска. През 2018 година е удостоена